months preparing the airport for this moment. Бих искал да изкажа своята благодарност на министъра на транспорта, господин Гвоздейков, и на екипа му за изключителната подкрепа, която казаха за летището и за инфраструктурата в подготовката за този момент. И също така благодаря на министъра на вътрешните работи, господин Щенов, и на екипа му, на колегите от гранична полиция, с които заедно, рамо до рамо, в продължение на 3 месеца сме успели да превърнем летището в такова готово за Шенген. And the last but not the least, thank you to all Sofia Airport and SoftConnect team, more than 1,000 people working during the last 3 months, day and night, to prepare the airport, the infrastructure, the system, the procedures, training all the employees to be ready today for this historical moment. Искам да благодаря особено и на летище София, на екипа на SoftConnect за това, че през последните 3 месеца над 1000 колеги работиха денонощно, за да може да се подготви тази невероятна трансформация и да успеем да покрием изискванията, да подготвим инфраструктурата, процесите и да обучим целият екип за това нещо. I'm very proud of you. And we didn't choose this Berlin flight occasionally to welcome the first Schengen passenger to our country. It was in the 1963 when the president of the United States, John Fitzgerald Kennedy, said, "It's been ein Berliner." And 35 years later, the Berlin Wall was demolished. And today, another wall is disappearing, giving us more freedom of movement, and we are more European than ever. So I can proudly say, Adson Bulgarin. Изключително много се гордея с всички вас и не сме избрали случайно полета и пристигащ именно от Берлин. В сходен момент, през 1963 година, американският президент Джон Ф. Кенеди казва, "Ich bin ein Berliner." И 35 години по-късно бива разрушена Берлинската стена. И вярвам, че днес още една стена се руши, още една преграда пада. И мога гордо да заявя, аз съм българин. Dear guests, let's listen together the national anthem of the Republic of Bulgaria. Please, Emma, welcome to the stage. Уважаеми гости, моля за вашето внимание за химна на Република България. Уважаема госпожо вице-премиер, уважаеми господин министър на транспорта, на вътрешните работи, уважаеми господин посланник на Белгия, скъпи пътници, добре дошли в България, добре дошли в Шенген. От днес България е пълноправен член на шенгенското семейство. Това е момент на радост и на гордост, на усилия, които българската дипломация е положила от последните 13 години. И както президентът на Европейската комисия каза,
исторически момент за Шенгенското пространство, най-голямото пространство за свободно движение в света. Заедно изграждаме обединена и силна Европа. Членството ни в Шенген ще ни донесе много ползи. Ползи от гледна точка на спестено време, ползи от гледна точка на повече възможности за пътуване, за туризъм, за търговия, развитие на вътрешния базар. Само за изминалата година над 10 милиона души са минали през летищата в България. И основно това са полети, които са от и до Шенгенското пространство. Убедена съм, че това ще има директно влияние върху живота на хората, върху студентите, върху работещите, върху предприемачите. И разбира се, Шенген също така означава и повече сигурност. Сигурност на нашите външни граници на Европейския съюз, а също така и повече възможности за полицейско сътрудничество. Бих искала да кажа, че съм уверена, че съвсем скоро ще имаме и дата за отпадане на контрол по вътрешните сухопътни граници. И Европейската комисия остава плътно до България в този процес. Сега позволете ми само едно изречение на английски към нашите, може би, чуждестранни гости. So, dear passengers, welcome to Bulgaria, welcome to Schengen. This is a really historic moment for Bulgaria. And we are so much proud that we can share it with you. So, enjoy the fullest. Thank you, Mrs. Jourova. And now I will welcome to the stage the Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs of the Republic of Bulgaria. Please, Ms. Tadeo. Благодаря ви, госпожо Чобанова. Сега бих искал да дам думата на вице-премиер и министър на вътрешните работи на Република България, госпожа Мария Габриел. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми министри, ваше превъзходителство, уважаема госпожо Чобанова, скъпи пътници, скъпи участници в този толкова специален момент. Смятам, че наистина всички сме свидетели на момент, който е единствен, който е уникален и който е исторически. Той е единствен, защото вярвам, че няма много моменти в живота на всеки един от нас, в който отбелязваме резултат, постигнат вследствие на обединени усилия, на много обща работа. И тук е момента да благодаря на всички правителства, гранична полиция, екипи, включително и това на летището София, за неуморния труд днес всички заедно да отбележим този ден. Този ден е единствен, защото той днес ни казва, че България вече не е само наблюдател. Около масата и дебатите, които са свързани с укрепнало, силно, добре функциониращо шенгенско пространство. България задава посока, България е добър пример. България със своя опит ще оформя бъдещето на шенгенското пространство и ще има ползотворно участие в това всички граждани да се чувстват по-сигурни. И моментът е исторически, защото ние показваме какво означава сигурност чрез сътрудничество. Сътрудничество между държави членки, сътрудничество между екипи. Тук искам специално да благодаря на Европейската комисия, да благодаря на Испанското и Белгийското председателство, да благодаря на всички държави членки, които ни подкрепиха. И разбира се, за конструктивните дискусии и с Нидерландия, и с Австрия. Смятам, че всички заедно можем да покажем именно това. Шенгенското пространство е едно от достиженията на европейския проект. И днес е исторически момент, защото България става част от него. България става част от общност на милиони хора, пътуващи свободно, с ползи за бизнеса, за туризма, за културата. Да ни честит Шенген, на всички пътници да се чувстват добре и нека всички заедно, разбира се, продължим и до крайната цел за премахване на проверките и по сухопътните граници. Благодаря от сърце. Thank you, Mrs. Gabriel. Now I have the pleasure to invite
to on the stage to give the floor to the Prime Minister Academic Tenko. Благодаря ви, госпожо Петрова. Сега имам удоволствието да дам думата на министър-председателя на Република България, академик Попайленко. Уважаема госпожо Габриел, дами и господа министри, госпожо Чубанова, уважаеми господин директор на летището в София, често увлечени в ежедневието, понякога замъглени от това, което чуваме около нас, като новини, като пропаганда, не можем да осъзнаем достатъчно какво се случва. Често, ако ни кажат, намираме се в исторически момент, усещаме това като политическо клише. Но истината е, че днес наистина е такъв момент. След 2007 година, след приемането на България в Европейския съюз, това е най-големият успех на българската дипломация, на българските институции, на българските политици, защото успяхме да се обединим заедно и да върнем доверието в България на най-високо ниво. Шенген не е една ограда по границата. Шенген е доверие. Първо за това, че ние можем да опазим границите на Европейския съюз, както външната граница с Турция, така и границите, които имаме по летищата, по пристанищата, по сухопътните граници. Но също така Шенген е и доверие, че България е тръгнала уверено по европейския път, ще спазва върховенството на правото и няма да позволява на хората, които нарушават закона, да процъфтяват в България. А те ще бъдат наказани. Ще изчакам да свърши съобщението. Аз също искам да благодаря сърдечно, лично на много хора и на много институции, които успяха да възвърнат това доверие. Разбира се, ролята на правителството и на парламента е ключова. Без приетите закони, без промяната в Конституцията, които се случиха в края на миналата година, Шенген нямаше да бъде реалност. Без личната ангажираност на министри, заместник министри, администрация, Шенген нямаше да се случи, защото усилието беше огромно. Искам лично да благодаря на госпожа Габриел, че в това усилие бяхме рамо до рамо, бяхме един екип и без да бъдем заедно, също нямаше да се случи. Много се надявам, че всяко следващо правителство, което и да е то, ще работи не само за запазване, но и за укрепване на доверието, което успяхме да получим през последните месеци. Както вече беше казано, има конкретни обсъждания, конкретни планове, кога да се вземе решение, така че от 1 януари 2025 година България да бъде част и от сухопътния Шенген. Дали ще успеем, зависи от това, дали това ще остане обща цел на политиците в България. Ако ние работим отново заедно, ще успеем, ако се разделим, няма да стане и ще чакаме следващия политически прозорец, който може и да не дойде скоро. Аз лично съм умерен оптимист, както и друг път съм казвал. Преди да започне това събитие, разменихме няколко думи с директора на летище София. Той ми разказа прекрасни планове за развитието на летището през следващите години. Така че се обръщам към медиите, намерете време, поговорете с него, направете интервю и ще видите, че България има своя символ за развитие през следващите години – летище София. Благодаря ви за това, което правим. With the Prime Minister. Now I would like all of you to join me to press this symbolic button to officially
open the air border of Moldavia. Публика брата. Сърдечно за думите, господин министър-председател. Сега сме да ви поканя да натисна символично бутона да отворим въздушните граници на България.